Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Какво ви кара да се усмихнете? И хубавото време, веселите, младите хора. Малко неща. Не знам, понякога все различни неща. Ами детето ми? Почти нищо вече. Защото вярвам, че има Бог, който има грижа за всичките. Най-вече децата. Хубавата природа, хубавия парк. Хубавото време. И живота. И времето. И всичко, което ме заобикаля. Щастлива съм. Всичко бих казала. О, много сложен, много рано за такива въпроси. Бебито! Бебито! Всичко хубаво. Трябва човек да се усмихва. Хубавото бъдеще. В момента слънцето, хубавото време. Дъщеря ми. Че съм здрава, близките ми са здрави, имаме работа. Повече от това няма какво да се иска. Ми хубавото време. Първо факта, че сме живи и здрави. Всичко нормално, нещата са наред. И оттам нататък събуждаш се, виждаш любимите хора до себе си, децата. И това е. Мисля, че все още има хубаво нещо, което човек само трябва да се го потърси и да го открие в живота. Не трябва да чака на готово да получава всичко. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.